better DJ bring it back, tell the DJ turn it up, better DJ bring it back, tell the DJ turn it up, better DJ bring it back, tell them play that shit again, tell them that you like that line. И здравейте, ние сме Firecraft BG Здравейте. и днес играем Minecraft Skyblock. Решихме да направим поредица на Skyblock, не на Survivor. И тук следващия епизод първо ще... няма да има 2-3 епизода, ще са много повече. Ще направим колкото се може повече работи. Ще гледаме клипа да се пусне възможно по-рано, но аз ще пътувам и нямам голяма възможност. Ще гледам колкото ма поне по-бързо да обработя клипа. И така, първият ни клип, който беше на League of Legends, извините обаче, нещо стана и името на самия клип не се промени така. Има някакви числа. Това е датата, когато се го... Да, това е датата, когато се го засня, обаче аз нагласих при обработването клипа да се пише по друг начин. Значи клипа ще да се казва League of Legends епизод 1 в скоби пълен... Добре, няма значение, остави. Да, както и да е, ще има и други клипа. Аз му казах, че отието, като се обработи клипа, като се качва, не като се качва, като се качи и пита за име. Името на клипа е... То от 2 дена ма няма на компютъра и пак не се е сменило шибаното име. What? Не се е сменило името, че не си влиял в канала, не. Гледай го, снимаме заедно, пък не е влиял. Ето така, що за човеки? Само да кажа едно нещо. League of Legends има нови стикери. Бързайте, Да, много се. който играе League of Legends може колко се може по-бързо да спечели Summoner Icons, така нали се казват иконките. Той... Картинките. Аз успех да взема една. Twisted И ще взема Fate още и на една Graves. пак на Twisted Fate. Не ми харесва Грейвас, честно казвам. Грейвас не го играя. И пишите в коментарите на видеоклипа на League of Legends, не този. С кой герой искате да е следващия клип? Нали, преди да почнем клипа, със сигурност ще проверя кои най-много гласували за кои са гласували за най-много за един герой. Значи, основните, които играят са Ясу, Хри, Езрел Мога, Блицкранк. Няма много честриста сега, събирам се още. Нали, купал съм се някакъв. Само едно нещо да кажа. Не го молете за Блицкранк. Не. Вижте го сега, лайфи. Така те като Тодор. Лъжец един път. Добре, не се обиждай. Той вече... Чакай, че ние тук нещо направим, само говорим. Един път вече да направи голяма глупост и той вече ма мисля за... Той не му е виждал как играе сам. Честно ви кажа, значи... Добре. Играй Minecraft, по-после ще много да са фука сега. Не съм така как някой други. Опа, без да исках. Да мога да спомня тази. Виж му какъв не. Сега кажите ми как да работя с такъв човек. Не, искам нов. Не, няма, възкам се. То такова копеле как ще намерим. Така кора бабка. Нидбара. Мага приведяха ми за диаманти. То е само такова нещо са ти само на тебе ще се привижда. Къде са диамантите? Не, там не са. Значи нашия метод е Атито скача на любия сайтове и вижда къде са диамантите. Защото не му са цели. Да, не ми са купа. Добре, трябва да направя опасно. Аларо, чупи ги раче. Есть по едно надолу, искам да нещо. Дай да спали. Значи да направиш кирка. Оп. Значи и пръчки, чакай, значи и пръчки бе. Имам останали от всичките. Иди си знапотал. Идва тук да купаш за нагаера. Да му да направим ракетка за Diamond.
Нещо друго да казвам, че аз не се сещам. Аз ще гледам да обера целия кабелстон. Ти гледай да обереш даймонда, пък после за кабелстона ни ще направи. И кабелстон генератор трябва. О, лишет ще да падна. Внимай, да ти кажа. Падай, бе, знаеш колко. И поне молеца, опа, грешното ли трябваше торче така да слагам, махни са, бе. Бъй, падай го. Така, чакай се. What the fuck? Ау, фак, нямам. Какво ще я направя сега тука? Да, кабелстон генератор. Тук ще има. Че аз сега ще се направя на камера. О, лишет, виждам бъгна ми се човек. Така. Опа, че... Иша! Какво? Даймонд! Ама нямаме изкопана ера. Ей, чакай, как кажа изкопана ера, трябва да направя печка и вода и изпечем. Аз мога да пуша споко. И той тук остава ера, не ми показа ти, бе, какво ще ще прави? Аз ще дървото. Аз мога дървото. Аре, то две му стои. 3D. Чакай да взема работата. Ама така. Аре, бе, какво са бъгна? Ама га лагна. Робекна. Да, лагна нещо, не мога да отворя честа. Ще открия всички диаманти на света. Така. И да, малко ще играем честно. Даймонд! Малко честно се не играе и не знам защо в Skyblock-а, когато копаме и по някой път излиза Iron, по някой път Diamond даже, Emerald, всякакви руди излизат. Просто и аз не знам защо. Чакай, какво ще правя по дяволите? Аз съм или мотили от самия... Нищо сами... Ето виж, и редстоун сега. Защо по дяволите? Да, той един айрон бил в мене. Боже. И аз се чуя... Чакай, че правя... Даймонд, плиз. Чакай сега правя... ранкерката. Чакай да мера 3D диаманти. Аз така наша потом го прив... Обезопасно се отдолу. Единия, да. Кой един? Даймонд. Този. Този ли бе? Където съм? Погледни ма, бе. Да, всички са обезопасени. Сигурен ли си? Аха, хубаво, добре. Добре, взехме двата диаманта. Някой му да му мислят екстри. Чакай, че това гра... Слушай, грама, брат, ще да тръгна да се качвам. Ами, и аз мислех ти да слагам моя заблай. Да, гадно. Редстоун. Второто ми любимо нещо. Не. Добре, взехме трите диаманта. What the fuck? Добре, обирай си кабелстона пак аз. Аз по случайно си паднах в полути. Нарочно не паднах, пък ти ще паднеш по случайно. Give me ранкирката или войска пепени. Разно. Махай се, бе! Ева. Остана две. Чай копайте. Окей. Тогава... Колко камък имаме? Добре, имам 55 камък, ще го не даваме. И така малко ще изкупим. Голд. Какво? Добре, нема... Дай ме ранкирката. Бабата ще дам, тя в мене. Прожеско. Така, не! Гледайте го! Не мога става да се изкажа. Не майката. И първият епизод ще е малко по-скучно, но така ще. Даже в началото може да не е точно само в първия епизод. Във втория епизод, ако искате, ще направим къща. По-нататък може да направим зомби спаунър. Или ако се спаунват, би трябвало. Добре, идваме. Казвам да не те прекъсвам. Намерих колко. Пътъпа не успя да взема нито едно редстоун. Сериозно? Да. Чакай, ще направя той, защото имам странното почувствие, че с тази ранкерка ще скоча там. Така... сега ще е торч. Торч. Трябва да спаш колата.
Така... Значи, нали на тази страна долу нямам? Няма Бе, викам, между другото трябва да взимам саплинги. Саплинг. Сериоз, от 8 ти лапса зули, взех едно. Но! Ах, Ачето няма късмет. Днеска и на Христин не говори. Игрите не тръгват. Как ти? Геша айранкерка моля. Колко демонт ли има? Емералд, окей. Той ачето спада повече по емералдите. Аз съм... На то ще това е. шарпак изглежда Човече на направо. мене не ми пада саплинг. Може ли това е толкова чудо? Ето саплинг. Какъв саплинг е? Давай ми засаждай бе, кой значи саплинг? Намери го в водата. В Бостон гледай къде го отсир. Точно където го нямам значи. Може ли сега, дървото може се появи, да има Нинко, да ма бутне, да прави с работите. Вайгичко, това го ще направи, значи... Диаманти, айде. Демонт! Ооо, ма не, всяко не го взема, аз съм пидярас. Го взема. Ачето е пидярас. Не. О, тук ще има дъма бутуши. Няма дъма бутуши. Няма справим дъма броня, няма да играем толкова ниче. Може да се направим само... паднал ми саплинг, окей. Лапса, ако се чуете, за кой ще ви трябва, ми да си Ще ничок. направим блок, ще си направим, може би къща. Си енчантвате. Да, може да, трябва да се направим енчантинг. Ще направя, сега. Но да, ето още един саплинг падна. Ето. Как? Добре, ако не съм намеряла. За колко парички? Намерях 2 колович. Направи торчове, има честа дърво. Ако не е торч. За какво ще ни торче? Идвам. За какво ще ни торча, брат? Да, той сгоря по... хванахте се. Виж, че го Какво върху печката, умник? Върху печката, върху главата ти, значи трябва да го сложим. Главата е печка. Слагай шибания, торче. Няма мене от тебе. Обичам в реалното да ми е тъмно и да съм сам, ама в игра... Вижте го, погледнете го. Защо ме меташ торч, бе, монах? Имаш кол, направи шибан торч. Вижте го. И закон. Доволен? Аз искам да направиш торчови, не да служиш торч. Направи си ги сам. Не дай ми кол. Има в чест. Да. Бре, Боля, толкова е нещо трудно да ми кажеш, че има кол. На. Какво е? Аз вече си взех. Окей, повече торчи. Аз не взех целия искам кол, виж оставих две. Аз колко друго. Още едно. Ще трябва да направим чест. Когато съм въдиш. Защо излязох? Аз не знам. Редстон. Добре. Чакай сега. Виж, че го направи чест, докато аз го чета. И го служа. Чакай сега тук, за да пушим докато. Така... Тя вече няма, не трябва, слагай. Окей. Те сега да оставям работите, които не трябва. Голд! Голд? Така ли? Окей. Да, голд. Тома на като се струшат зъбите и ще може да се направи златно зъби. Да! Златото падна вътре в лавата! Ужас. И това всичко става заради тебе, бе. О, кол. Писате се. Писате с кол. Айде. Извинай, че отворил съм си лигата, но за че ще играм. Не. Добре, малко ще огранее тук. Не мога. Пак. Много драги. Дай ми кълъвто. Това ме го метна. Ама да не идвам къв. Честа има. Окей. На. Добре, в честа има Мята е го, аз пък ще го взема. Вижте го. Аре, мята е, бе. Аз го взимам. Махай са. Взе го, че не е дълго. Аз съм втори лева, само от трудно. Аз съм 6 от Diamond и от Redstone. Чекай, че схватите с И три, от ама. Emerald. Зато и че трябва да се пазя, трябва да не скачам, макар че ми се решават.
Чакай, бе, гледай колко сме бавни, бе, чакай, бе. Има сферничка. Да. Диня има също. Чакай, да. What the fuck? Има и Диня, хубаво, сега ще слагаме. Добре. Кирка. Глава. Значи камън. Взми дървен капак да си чуше. Че сега. Тук ми трябва малко дърв. Айрон. Трябва да си направим един безкрайен списък. Аз после ще направя. Това не е ли? Чичер. Да, става до някъде. Първо. Опа, без искам. Чече тук малко опасно. Трябва да си направя... Да, изгоря. Чакай, ние имаме пръчки, имаме и кало основно. Имам 2 клечки. Да. Аз знам, че имам 2 клечки, все пак аз ги оставих. What the fuck, гледка са бъгна, бе! Не, взимам 2 клечки и както ги оставям, то ме взима една. По средата слагаме двете и като взимам, и то ми показва, че имам още 2, седма ми добавя трета. Да, някакво се бъга. Нещо... Това тробека. Така и чакай да направя. Няма си. Опа, че не го поставих. И да, ние сега ще трябва да чакам да правя. Честно става много мадразен. Ми пала в попасът. Халаги като с извинения път. Оправя само. Гати! Лаче ги махнеше на тирете лаги. На мен не лаги. Още по-добре, айде лаги. Да, фък. По-остина. Фокс. Ота пък, сега пак на порта, честа преди на порта, ще стана горе. Help me, please. Тай съм. Махтай са. Да, what the fuck. Лаги, брат, защо така е? И само едно нещо да кажа. Казвай. Искате поредичка на Call of Duty Advanced Warfare, кажете. Дърбезната си игра още Добре, наистина може, ако искате пишете наистина, може да направим. Тя е или синглплеер, или мултиплеера. Мултиплеера, гледал съм един хак. Да бест. Тъй то бя. Стои завка, пуф. И заобръст. Колкото цейс. Буквално. Ще пръсти кофта без да ми мигне. Какъв. Тъй, че мултиплеер не, синглплеер, да. Ще го правят компютъра, ще я запиша, ако искате да снимам. Аз може на мултиплеер да играем. Много хакен. Какво ме цънкаш, бе? Не искаш да играеш с мене, бе, така ли, бе? Вижте го, вижте го, хора, погледнете го, той е швъна човек е. Той е такъв егоист. Вижте го, дава ми кол, не даймонд. И някакви мизерни 6 кавал стон. Взимай си ги обратно, бе. Я ми кажа настройките, че нещо ме... Какви настройки? Какви настройки, бе, те? Аз не това нещо се па. Докато не паваш бъм това сам хайка ти щиба. Не тали ми и слаб. Определено. Да, изгорява писозорито. Пак изгорява. Всъщност не. Добре, вече имаме буквално 26 лата с конзоли. Геша няма да излезе да изпечеш айрон, който е вътре в печка. Окей. Ти нямаш ли си... Нямам си. Стоят 3 кол за късмет да ни. Малко суеверен съм. Аз съм си.
И да, трябва след малко да, ние имаме и пшеница, аз пак забравям. И те са, това само го махаме. Къде, махни са, дейте го, погледни, че го е. Кажете му, че не е пидярас. Нема, не си пидярас. Багни източника пък. Провалил. О! Отидах ми джакпота на дъгът. Чакай, давай. Чакай, аз трябва да го спа. What the fuck? Чакай, не чупи нищо. What the fuck? Добре, малко пия от тук. Че е спилът, не. Добре, ти вече не го чупи. И защо поделате тук? Защо поделате тук има табела, която нищо не пише на нея? Значи това е много тъпо. Измислено. Сега той го щупам. What the fuck? Тук има дупка. Махни са, бе! Това е. е от диаманта, нали? Чакай. Да, бъгни водата пък. Паднам. Аз съм метнал, защото съм гладен. Не те са. Чао! Никой не те е справил. Така. Сега. Малко нопуско, ама така. Трябваше да умра такъв в тичи. Трябваше да млъкнеш. Трябваше да чакай, умра. че ни моркови има ли? Без да умра. What the fuck? Значи моркови няма да дати мизерници. Не, трябва да зомбите. Ей, точно! Брат, таман. Че да сложи кактуса. И шуяки не са. Добре, че гледай какво става. От дивата пада, че то всичко става. Не от дивата, от дивата, 12. Лагни като ти. Тук наблюдаваме как чупи кол. Давай, давай, че го можеш. Браво на тебе. Редстон, прилагай за мене. Така да покажа умението на... се бърна. Това не ми трябва. Добре, аз мога само ранкирка в мене. И това не ми трябва. Аз джампвам, макар че жал ми е за 6 лева. Аз тръгна, че ми събра. Не, чакай. Напиши да умреш тука, да може да ти взем левел. Като ти... Чай, че ще отлагам преди да се правя. Така. Да. И трябва да махнем този чест по-късно, защото се апортвам точно тук. Не ми се кача точно често. Малко изкучно в този клип. Както казах малко по-рано. Какво се прави? Така, печерам, вече го имаме. Опазих народа. На мен ли му лаги или да ми се струва? Да ти вече лаги. Да, може да е заради ти. Чай, докато има огънче да изпечем златото, ако ми стигне огънче. Давай! Давай огънче! Yes! Айде, взихме злато и спросим. За кой не е злато? Например, да го изпечем, да си направим нещо. Няма да е... Броня можем, ама няма нищо да се правя предпочитам броня от кабелството. Кабелството държи... Да, по-добре. Аз зато и така по-добре броня, отколкото инструмент. Аз за инструменти за златни никога няма да се направя с моя живот. Аре, да купя рестон. Мързно. Чакай за мая. Някой модули златото помага да убиеш върху лапата и специален. Да, че за мая редстон, само съм така. Взех левел. И аз го взех дъжка. Ти си взел малко и аз малко. What the fuck? И аз се чуя който. Аре. Аре, какво скушам? Колко? Ако диамант нещо... Кой левел си? При тебе диаманти няма, има само апис, някакви такива сме взели. При мен винаги ми се падаше даймон. Странната беше, че на мене... Арвей! Ресно. Аз мога така. Добре, ако искаш да има от тук мога да се бъркам в честа К.
Еми, кой яко е? Да, Ако яко искаш изглежда. даш купам. Не. Да. Ето! Няма. Дами и господа, аз ще го взема обаче. Гледам кой ще го вземе. Кой? Сериозно. Тарараран, тарараран. Изгоря! Чакайте сега. Голд. Не махайте да. Мога да стигна. Погледни, бро. Паз табелата с пишката си. Ха. Ранкерката. Добре, този епизод ще се казва Майнкрафт оцеляване с... Не. Майнкрафт тире Skyblock скоби Rip Diamond. Така, ела при мен. Ела тука при мен. Дърво. За по-късно. И така, Ник, обърни се към мен, бе. Пиарас. И чакай, ще се дърпа малко. Нека да почтем второто име на Даймонда. Да, че показва неизпечен айрон и злато. Айде, сега да празнуваме. И малко Даймонд. Не скачай, пиарас. What the fuck? Добре, защо го даде на кола стол? Сега остави работите и изпичи. Има едно коло вътре в печка. Не. И служи такова злато това също. Гледайки го. Боже господи, то за него печка няма ли, и... Аз никам вътре в печка. Има едно коло. Може да изпечеш работите и остава. Геша! Кой е? Дай. Ай, водай. Чай да отска да работи. Диаманта? Да. Значи толкова съм силен, че отсичам дърво с ръце в голите ръце. Вие какво става? Нацепена бабка. Или пък става дума за League of Legends, пък къде торча... Да, торча една свети. Чакай, аз направих торчовия пък... Гледай, какво правя? Не. Боже господи. Ето ги торчите, че растя. Като говорихме преди 10... в началото на клипа, когато говорихме да напишете в коментарче с кой герой да играя. Две работи иска да кажа. Значи, искам само на мене да ми кажете с кой герой да играя. По-добре ще ачето с почти никой не може да играе. Няма я блъскам, с ачето може доста герои да играе, но по-добре той да си ги избира, защото се изнервя, ако някой му каже да играе, примерно с... С кой е примерно? С Мордекайзер, обаче той иска с примерно Ясо или Вейн или Фидълстикс. И... С Вейн едно нещо. Направо ще има половин час псовни. По-добре аз никой не може да казва с кой герой да играе. С който си иска. Аз може да псувам зад кадър, но по-добре. Но може. По-добре съм качето. Не се обезде, но си и вярвам, че псуваш много повече. Не много повече, но повече от мене. Да! Забравяй да се... What the fuck? Къде е Арана, бе? Да. И сега кола очи на майка се път. Сега трябва да остана. Добре, доста работа събрахме. 2 злато, 12 кол, 6 лапса зори, 23 и бърни, ги даймондите. И 23 редстоун, 2 емералда и 5 даймонда. Чакай, взема айрона и да се набърза. Добре, вече са... Его и айрона, бе, аз се чува, нищо липсва тук баш малко. Зато. И добре, вече станаха 3 злата.
И 4 айрон. От така пак застанам 4 айрон само. Да, ще го правим. Друг някакъв правим, той е само ето копа. И добре, това мисля да е края на клипа, да ти ела да гледа раз. Дейчо, да не остана. Гледайте му много внимателно. Да не чуй колко страшно копеле е ела до мене. От грешка. Грешно копеле. Така ти ни погледна нагоре, бе, не ми тъз надолу, бе. И благодаря, че гледахте, коментирайте, сабскрайбайте. Вижте го подявайте, то спрямо. Гледайте, сгадняр. Както ви казах, пишете ми с кой герой да играя на втори епизод. Души ми задника. Във втори епизод на Майнкрафт, докато правех сега, докато снимахме, реших да направим по-добре във втори епизод къща. По-добре ще. А ти съгласен ли си? Ти ще я правиш, аз ще поя. Да, по-добре, защото аз съм повече по модернизацията, така да го кажа. А тя до мене за край на клипа. Празен ли съм? Я да видя. Имаме нещо в мене. Добре. Да, така. И за край на клипа ще скочим от така тела. Празен ли съм? Не е празен, бързо, че се спразваше. Какво е дъгал правиш. И да е тук до мене. Ще скачаме. Добре, малко не е реалистично. Много се объркам с тя до мен. А тя че първо скача и път надавам се. 3, 2, 1, давай! Опа, грешка, давай! И вот.